Данните очертават висока степен на неодобрение към терористични организации и още по-голямо неприемане на тероризма в сравнение с 2011 година. Високо е неодобрението към Ал-Кайда и така наречената Ислямска държава. Превръщането на човек, който досега е пиел, взимал наркотици и крадял и прочие, или както каза един от тях, е водил български живот. Внезапното обръщане към религията, исляма, е винаги резултат от няколко фактора. А сега съвсем бързо ще ви изброя тези фактори. Са бедността, за която много се говореше, болестите, житейски сътресения и съзнание за отхвърленост от обществото. Повече от половината от мюсюлманите в България изчакват развоя на събитията в Турция и се въздържат да дадат своя оценка на опита за военен преврат – 52%. Общо 29% изразяват по-скоро позитивни мнения, от тях 18% преценяват победата над превратаджиите като проява на единството на турския народ в защита на законността и демокрацията. Имаме устойчиво високо доверие, но и нарастващо доверие към Турция от страна на българските мюсюлмани от 58 на 68 на 100. Нараства същевременно, макар и с по-ниска пропорция, нарастват и негативните оценки от 7,4 на 12,7. Висока относително подкрепа за лидерът Реджеп Ердоган 48,8, но също с известна поляризация 19 на 100, която е по-висока, отколкото негативните отношения към Турция като държава. Слаба популярност и негативно отношение към Фетула Гюлен и неговото движение Хизмет. Изследването очертава още ясно изразена религиозна идентичност с тенденция за по-голямо придържане към правилата – пост по време на Рамазан, въздържане от алкохол и свинско месо. Висока религиозност сред най-бедните в гетата, достигаща до 100%, ръст на религиозността сред най-младите. Проучване показва, че един от съществените фактори за него е пребиваването в чужбина. Въпреки придържането към исляма, ясно изразено преимущество на общочовешките нерелигиозни критерии за добро и зло, запазване на добри междуличностни отношения с християните, но засилващо се до общностно обособяване, особено по отношение изучаването на религия в училище.